Какво невероятно изпълнение, дори Балкана запя с вас, момчета. Браво, изненадахте ни. Сега нека чуем Камелия Марихубава. Само искам да изкажа нашите благодарности. Ансамбъл на Нешка Робова, солисти. Благодарим ви. Камелия, Мари Хубава, хареса ли ти това 2 в 1? Момчета, толкова ми стоплихте душата с тази песен. Благодаря ви, че за тази топлина. Просто благодаря ви. Прекрасни сте. Знам, че сте стигнали до зрителите. Знам. Поли, твоето мнение? Ако има песен, с която вие ще останете запомнени с участието си в Гласът на България тази година, това ще бъде това изпълнение. Изключително добре подбрано. Невероятен аранжимент на Борислав Бояджиев Борче. Невероятен аранжимент. Както и ваш. Прекрасна идея. Благодарим ви. Аз съм сигурен, че вие имате сериозно участие в аранжимента, защото още от самото ви появяване, вие се появихте с уморени крила, една нова версия, която беше измислена главно от вас. Поздравления! Отново тази вечер показахте класа. Изключителни сте. Браво! Да чуем техният треньор Иван Лечев. Да внеса няколко корекции. Аранжиментът си е техен с помощта на Борче. Но с много голямата помощ на целия бенд. Пак ще го обявя. Ангел, Борчето, Стефан, Калин и така нататък. Латида. Другата корекция... Латида, разбира се. Другата корекция е, че при цялото ми хубаво чувство към Поли, най-добрият отбор е моя. Ми, нали виждаш? Ти нали видя да се карали? Ти нали видя? Нека хвата енергия да се карали. Уважаеми зрители, вие имате думата.